Ку-ку. Гаделичка и мен. Сега не бива да те гаделичкам, като ядеш. Като се не ядеш, да се задаеш даро. Айде. Па! Йони, какво папкаш? Супа от топчета. Супа от топчета. Вкусна ли е? Да. Добре. Снимай и дядо. Снимам ги. Ще Василе, аз не може да се събера вътре. Аз съм голям. Я. Как да се събера вътре? Като си не мал, стани стопачка. Баба Еленка чука пържолите. Соли пържолите. Соли пържолите за утре. Дядо. Виж как. Само с сол ще ги соли. Идете ти тук. Какво? И утре с такос. Идете ти тук. Да. Иска и мъни. Да им слагам ли черпепер? А да сте вкусна. Ти на градината кой те храни? Много малко, съвсем малко. Сама? Малко. Съвсем малко. Деца и дели са ние да. Да. Всичките са. Малките. Аз имам там и една малка приятелка, ами те е да са малка. Дали? Да. Много те обичам. Чудо ги полие и с малко Какви са тези? лук, ако не са Сладки? много тлъсти. То не е сладко. Да, да, Чушки, да. бе, няма да вземи си. Те по принцип се слагат в... Това е чушки, тук е сирени. А Криси яде и това с сърце? Аме, писани едете. Не, Криси. Кой? Криси. Криси, Криси. А, Криси. Ами ние знаем Криси. Коя Криси не я знаеш? А? Вкусна ли е супичката, Йони? Вкусна ли е супичката? Да. Без масла. Шляп. Утре какво ще закусваш? Ки... Мекичи с мед. Мекици с мед. И позори. Тя каза, че обичала мед. Обича бе? А, тъй. Ами ще ядеш, що му обича, нали? Те ма пита днеска как се прави меда. С кисело мляко и с мед. Как се прави с кисело мляко и мед? Се прави мед? Не, тати, нали ти обяснява, че пчеличките събират нектар от цветенцата. А, да. От цветенцата. А кой събира после меда да не го взират? Ние го събираме. Те си имат къщичка и събират вътре в къщичката И меда. с вас да дойде някой път. Някой път ще дойдеш. Сега няма да се вади мед. Ние вече го извадихме. Тате? Иванче, разбра ли как се прави меда? Да. Как? Цветите от цветенцата вадят нектар и го правят на мед. А, така, браво, браво. Трябва да кажеш на баба си, тя сигурно не знае. Баба? А? Баба? Тя не те чува сигурно. Тя ще дойде, тогава ще й кажеш.
така. Снимай я. Снимаме, да. Сега снимай моята ръка в лицето. Снимаме я. Я ми кажи той какой. Маслини. Ти обичаш ли ги? Да. Хубаво. Той се ка работа. Ето е една. Яш, дядо ти, яш. Яш моето дете. Аз се кажа. Да ти имам зъбите. Шеям. Папа и тата. Ай, баба ти обясни сега. Осни как се прави меда. Обясни на баба си. Знаеш ли как се прави? А? Знаеш ли как се прави? Знаеш ли как се прави мед? Аз да знам. Знам, да. Да. Ами пчеличките правят меда. Да. Не баба ти. Пчеличките събират от свечетата нектар и Знам. после го носят в Аз знам. в кошера го носят. Тя знае, бе. И след това става хубав мед, който утре ще го намажем и на мекичките. Да. Да. И ще бъде много. Утре ще има мекички с мед, дядо. Аз знам.